Здравейте, аз се казвам Диди и относно въпросите, които ми зададоха за агресивния език на хората, които застават, да речем, пред камери и въобще изразяват своето мнение публично, не трябва да бъде толкова остър и трябва да се съобразява с това, което говоря, защото аудиторията, която е отсреща, са и малки деца. Аз съм продиктувана от това, че съм завършила детска педагогика и заставайки срещу деца, повярвайте ми, има значение какво се казва. И нека наистина да се замислят това, което казват, по какъв начин се отразява, защото наистина има значение. Мога да кажа още много неща, в момента не се сещам, метрото ми идва, но бъдете наистина малко по-сдържани и наистина премислите това, което казвате, защото то наистина се отразява, рефлектира. И в крайна сметка идеята да бъдем по-добри и да казваме по-хубави неща, за да може това някакси да влияе положително.